Здравейте хора, аз съм Коцо.bg и днес ще ви покажа другото си ново лего. Както виждате, това е драконът на ето тази нинджа, но забравих как се казваше и тази нинджа забравих как и този човек забравих как се казваше. Както виждате, този дракон е много хубав. Опашката му се движи, както виждате, крилете му се движат и другото крило, и главата, и краката. Ето ги и тях. И главата е тук, мустаците, ето тук мустаци се имитират, тук са очите и тук някакви остриета. Както виждате, тук седи нинджата и както виждате, ето ги двете нинджи. Тази нинджа ви казах, че забравих как се казваше. Тази носи някакво знаме. Тази някакъв меч и пистолет. И това е за днешния клип. Ако искате да продължавам с клиповете, поставете един лайк и ако толкова много лайкове има, ще продължавам да снимам. И поставете и напишете нещо, и напишете дали ви е харесал клипа и довиждане.